Битката за София започна. Знаете, официално Йорданка Фандъкова обяви вчера, че ще се кандидатира за четвърти път за кметския стол. Всъщност един непълен мандат има, след като замени Борисов. Нейн съперник ще бъде омбудсманът Майя Манолова. И това стана официално ясно вчера, защото тя го обяви. Подава днес оставка като омбудсман. Да чуем. Утре ще подам оставка като омбудсман, за да се кандидатирам за кмет на София. Можех, разбира се, да изляза в служебен отпуск. Закона ми го позволява. И мнозина настояваха да постъпя точно по този начин. Честно казано, предвид агресията, на която сме подложени аз и моите колеги през последните седмици и месеци, си мислих дали не е добре да си подготвя оставката, да напиша на нея дата 5 ноември, независимо дали ще бъде избрана за кмет или не, да я подам тогава, за да имам някаква защита от международните институции, ако нещата продължават да са толкова груби, колкото са в момента. Но след това реших, че един човек, който се кандидатира за кмет на София, който иска да поведе гражданите, трябва да бъде смел и трябва да дава личен пример, така че нямам нужда от застраховки. Ще го направя почтено, достойно, както винаги съм го правила. Майя Манолова, поканили сме за интервю в нашето предаване. Иначе поканата пък за интервю на колегите от Плюс-Минус, първо по Нова, прие Йорданка Фандъкова, която часове преди това, което чухте от Майя Манолова, часове по-рано, вчера сутринта обяви, че и тя влиза в надпреварата за четвърти мандат, кмет на София. Това ще е битката. И ето какво каза. Решението ми в никакъв случай не е спонтанно. То е много сериозно обмислено. За мен продължаването на работата е по-скоро отговорност за доверието, което досега получавах от хората и което позволяваше да наложим една бърза скорост на промените в града. Разбира се, тази скорост вече се приема като нещо естествено, но това не е така. Аз зная, че това, което сме направили, ще бъде отричано от нашите опоненти, че ще бъдат изтъквани пропуски, грешки. Да, пропуски, решения, неправилни решения съм взимала и аз включително. Пропуски със сигурност имаме в работата. Бъркала съм в преценка и за хора, и за ситуации. За 10 години работа и то активна работа с това темпо, няма как да няма грешки. Важното е обаче да се анализират и да можем да продължим напред с научените уроци. А иначе да, наистина залогът на тези избори се очертава като сериозен. Отговорността е много голяма и тази отговорност изисква много добри решения и нови идеи. Направеното е важно, но аз ще акцентирам повече на това, което предстои, защото хората се интересуват от това, което се прави в техния квартал, от това, което се прави на мястото, където живеят или работят. Аз вече анонсирах три големи цели, които залагам, които ще коментираме, но най-вече, които подготвяме и работим за тях. Това не са празни обещания, това са конкретни ангажименти с много ясен график за работа. Госпожа Майя Манолова, като евентуален кандидат в ляво, притеснява ли ви? Трябва да изчакаме, разбира се, да видим какво предлага за София и да изчакаме и решението на БСП за тяхната подкрепа, защото това е много важно. И разбира се, в рамките на кампанията ще коментираме, отново казвам, за мен важни са проектите и идеите за София и на това със сигурност ще заложа и ще акцентирам.